Ето е втора част на интервюто с Никола Георгиев. И сега втория ми въпрос е: кажете ми, кое попълнение трябва да вземем? Каква позиция, примерно, или конкретен играч? Според мен трябва да добавим още един играч в халфата линия, за да може да я подсилим, защото по принцип Петър би трябвало да играе вратар, но ако капитанът каже, може да го пуснем и в халфата линия, за да стане по-силна. Прави сте. И последно, според вас, кой е най-достоен да бъде капитан? Според мен най-достоен да бъде капитан е Малки Гого, понеже се представя много добре и напред, и на вратата, може и в защита. Да, прави сте. Но също Денислав Кръстев и Атанас Пехливанов са достойни за тази